10, 9, за да ви пожелаем, въпреки трудностите, въпреки кризите, нека да създадем на децата настроение, нека да сме живи и здрави, защото празника може да се прави с много, но може да се прави и с малко, стига да имаме сърце. Не е нужно подаръците да са скъпи, те дори може да не се купуват, те може да се нарисуват. Затова ви пожелавам здраве и дай Боже, когато сме заедно, проблемите изглеждат по-малки. По-силно! Айде, коледари!